Майчице мила! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Gravewood High. Училището, в което учителят ни е вампир или чудовище. Все още не сме разбрали. Но доколкото видях, по-скоро някакъв звяр. Не знам. Ще видим, когато стигнем накрая. А преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ми напомня, че може да използвате и промокодовете HexNew и HexNewPC за отстъпки в OZON.BG. И днес в 16.00 сме на живо във Facebook страницата ми, линк към която ще може да откриете най-горе в описанието. А сега да започваме. Чакайте малко. Къде са ми всичките неща от предния път? Ехо? Гра? Върнало ме на това с числата. Окей. Странна работа. Но инвентара ми е празен, а си мисля, че имах някакви неща в мен. Не знам. Не съм сигурен. Три, осем, пет. Така, ние дойдохме от там. Аха! Добре, мисля, че се сетих докъде ме е върнало. Тък му хората, които не са гледали предният епизод, ще наваксат с изпуснатото, защото тези оръжия ги намерихме миналия епизод. Тук имаме още едни клещи. Нека ги вземем. За всеки случай. Брейк да... Така, четвъртата стена трябва да счупим. Да. Малко се обърках, като не ме пусна там, където си бях. Трябва да подредим този пъзел. Аз дали сега не трябва да съм натам? Май! Тук бях! Пате, това ми изкара акъла! Моля? Да му се не види работата. Много странно. Този кабел води насам. Аха! Май бях на тук. Така, да не ме забележи това. Я да видим насам. Да, тази стая си я спомням. Тук взех един ключ. Да вземем този кристал. Кабелът е свързан с камерата. Не мога да я счупя. Да вдигнем тази врата. Бавно, но славно. Добре, успях да вляза. Това е липсваща част. Супер. Слизаме надолу. Трябва да подредим целия пъзел. А! Бре, това беше крипи. Тия стени ще паднат всеки момент. Насам. Не знам вече какво трябва да правя. А! Миналият път точно ей тук приключихме. Само че май дойдохме от друга страна. Ау.
Това... Аха, настрани се блъска. Защо ли не ми харесва това място? Зет е друг затворник. Будят учен прави някакви експерименти върху нас. Но никога не се връщаме. Аз съм следващия. Ау, много лошо. Не са го спасили. Стигаме! Какво е това психопатско училище? Майчице мила! Това бяха учениците. Гумено патенце! Па-па-па-па! Ще го взема патенцето, миличкото. О, не. Не очаквах да има джъмпскерове в тази игра. Това е заключено, заключено. Това не ми харесва. Това не ми харесва. Още едно гумено патенце. Натиснах го без да искам. Не е трябвало да ги натискам тия патки. О, топ паркурист. Топа ме видя. Майната ти. Вампир проклет. Значи гумените патки ни издават. Разкарай се от тук. Остава тук. Ами сега? За да не на улица съм. Добре де, моля. А, има бутон. Ох, майко, не го видях. Ето го учителя. Това е заключено. Много лошо. А, моля? This must be where the guys enter the school. Сто IQ play, айде! Изчезвай! Вампир мръсен! А, няма ли как да го блъсна на другата? Абе, аз мога директно да го разкарам. Добре. Трябва да бъда много тих. Не искам да стана ясна... Веном. Или пък искам. Бих казал, че тази игра е дори по-добра от съседа. Гадна аларма! Изобщо не я видях. Да поставим... това парче. Само че това парче не е тук. То като цяло това не е подредено както трябва. Опа. Но не ми дава да го местя. И трябва от това да е тук някъде долу. Може би като събера всички. Предполагам. Предстои да видим.
Така. Сега трябва да намеря и останалите парчета. Което е доста сериозен проблем. Защото и понятие си нямам къде може да са. Пак и на всичкото отгоре е онзи луди обикаля. Добре, де този път стоеше кротко. Аз му се натресох. Ще е добре да видя кои стени мога да счупя. Защото това определено ще ми бъде полезно. Нямам за чупене. Пак ли дойдох от тази страна? Така. Той си стоеше в офиса. Камери! Той си седи пред вратата, как да стане? Гайчен ключ. Видях как ще стане работата. Дебелия се заклещи. Не може да минава от сам. Добре. Поне знам, че това ми е супер сейф мястото. Чакай, той къде тръгна надясно. Тази игра е толкова трудна. Гайчен ключ, гайчен ключ. Окей. Я чакайте, не съм ходил насам. Опа! А, моля. Аз мислих, че има някаква врата насам. То няма буквално нищо. Значи съм само натам. Нагоре, разбира се. Заключено. Офиса му е празен. Ключ. Ключ. Моля. А не моли да го разбия, да е. Мога. Сезам, затвори се! Добре. Тази игра ще ми скъса явно нервите. Чао, чао, чао. Гайчен ключ. Това не бях аз! Прескочих го. Малкият трол все още е тука. Това е заключено. А то повечето врати са заключени. А защо нямам нито един ключ? Това също е заключено. Стана бе, брат. Как се счупи? Вижте какво намерих. Така. Махаме това. Сериозно. Ah!
Не! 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 Далече! Далече! Оу, Боже, Господи! А тук за по-лесно... Чайте, какво е това? Огън? Много странно. За по-лесно тук ще си взема това. Ето така. Аз го направих по трудния начин. Смятайте. Така. Много добре, че взех. Опа. Много добре, че взех гаечния ключ, ама... Остана. Нещо бъгна за секунда. Абе, не знам дали ще има нещо, не. А това е било всъщност предният вход. Аз си мислих, че е задният. Така. Да видим сега къде беше онова нещо. Е, не! Е, не! Аз отказвам. Бъгнах и не успях да скоча. Бъгнах на дивана. О, защо? А са къде е изхода? Ясно. Добре, поне започвам с хубаво нещо. Така. Или пък не чак толкова хубаво нещо. Поне съм във вентилацията. Мога ли да отида директно до камерите? Май не. Ааа, гумени патки! Пред мене. Ей, сега заминах. Отвори останалите шкафове, но не и моя. Добре, може би тук изкарах доза късмет. Да си отида напред маняка. Това го отворих. Всъщност аз трябваше да скача горе. Гумена патка е ласт мен. Така, сега ще спрем камерите. Или пък не. Не знам, това какво е? Ключ за... Classroom English. Окей. Okay. О, не, сега ще се чуе патицата, нали? А, не се чува. Добре, от ниско, като ги пускам, не се чуват. Така. You can turn off the security cameras here. Бум! И това, ако не се лъжа, мога да го щупя. Да, не е било нужно да се катеря нагоре. Аларма? Предпочитам не. Сега пък нямам това. Още един гаечен ключ. Добре, поне са направили от нещата, които ни трябват по няколко пъти да ги има. Което е изключително добре. Доста умно решение. А не човека... Да се чувства... Слаб сравнение с играта и да знае, че няма шанс. Много странно, че... Кое е това? Парче! Оле? Как става с работа? Как да го взема? What the fuck? Това май не е парчето. Ето тук има някакво проклятие. Вижте.
Стига във въздуха. Не мога ли да угася свещите? Щупих стената без да искам. Моля! Давай, това го направих случайно, кълна се. Без камери е много по-добре. Но наистина нямам идея как да взема това парче. Много, много лошо! Бързо! Махай се от тука! Не видях в кой край е. Някакви надписи. Добре де, как да стане туйса? Ако го оцеля... Неп. Патки. Да не би нещо с дъската да има. Нямам идея. Много странно. А тук има нещо. Hey, щях да настъпя патката без диска. Не мога да открия това зарязането. Какво падна? Нещо падна много тежко. Аз се изгубих. Това е стаята по-английски. Трябва да има някакъв начин да го развалят той проклятие. Може би... Ако сложа нещо тук и отида нататък, за да не може да отида натам. Няма, не може. Той блъска всичко. Абе, то едното парче е било тука! Едното парче е било до мен през цялото време. Добре. Горе-долу знам как да се подреди картата вече. Я да проследим... Ох, това пък не може. Така. Вътре най-вероятно ще има от онези кристалите. Аз мисля, че последното парче е... Онова проклетото. Буквално най-вероятно ще завърша играта, ако успея да хвана това последното парче. Разбира се, ако ми се получи. Тази стена се чупи също, ама... Аз буквално мога да бутна половината училище. Тук горе, дали би се качил тоя? Да. Окей, би се качил. Много ядосан ми изглежда. О, това мога да го взема. Изобщо не съм се загледал. Аз съм го взел. Добре. Явно съм го загледал. Аз си мисля, че ако мина отзад и го взема зад стената, ще успея да го взема. Моля. Знаете ли какво? Трябва да бутна цялата стая. Така мисля. Удри! Това ще го побъркам горкичкия. Това не стигна. Поне имам скривалище. И най-вероятно е точно заради това скривалище. То ще избесне, че му щупя цялото училище. Добре, я да видим сега. Е, добре да е, стига! Не знам. Оковите! Дали не трябва да взема оковите? Тъс врата ме трябва.
То с лудия ме видя някъде. Пак ти маняка. Ох, хора! До тук ще приключваме с този епизод, а пък следващият път вече ще съм подготвен за това как да взема и последното. Така че, ако епизода ви е харесал и искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!